Здравейте, добре дошли в четвъртия епизод ли беше на Tricoins карти, и в този епизод ще разкрия фокус, който беше миналия епизод, а именно замяната. Така, първо, което трябва да направите е да запомните тази карта и единственото движение, което трябва да направите е това. Така, изимате втората карта. И казвате, примерно тази е за тебе. Вие вече му знаете картата, така че няма значение къде да я сложи той. Превърнете тук. И му казвате така, нали? И му търсите картата. Вие знаете, че е тази. И като я намерите, я слагате втора. Втора от първата. Така. И казвате, това ли е твоята карта? Той естествено казва не. После пак правите това движение. И пак взимате втората карта. И скривате. Той мисля, че сте взели първата карта. И вие сте направили така и сте взели така. И от тук нататък му направите, тук е тая карта. Пренашавате на кутийка. Казвате коя беше вашата карта. Той казва Светия Асо. И той става впечатлен, когато отвори това. Това беше. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се и харесвайте клиповете ми. Чао!